и никога не бива да го чуват европейците. На изборите за евродепутат ние се върнахме в феодалния строй. Както вие джиросвате акции, така Доган джиросваше гласове. На тая партия, на оная партия, по толкова, след 3 часа, когато си гарантира неговите трима души, започва да ги джиросва. Такова чудо никъде няма в света. Могат да манипулират избори, нали? Могат да кажат 90% печелиме. Такова нещо, да се използва демокрацията и то всъщност слабостта и страха на хората, няма такъв аналог в Европа.